вашата болница, болницата, в която се лекуват, смея да кажа, едни от най-тежките медицински казуси и случаи. Да, това е така. Тя е като една последна степен, в която попада най-тежкото и най-трудното. Разбира се, има в страната и други добри болници, които с доста усилия изпълняват това, което наистина е много трудно. Да направиш баланс между здравето на човека, което е най-важното, и от някаква прагматична гледна точка да поддържаш баланс с заплатите на персонала, усилията, които са, за да задържиш най-добрите. Може да ви прекъсна за малко, защото колегите ни дават знак, че ще има новини от Рудник Ораново. Ще се включим на живо оттам, за да разберем всъщност какво се е случило и приключила ли. Всъщност е приключила издирвателната операция. След малко на живо Рада Домусчиева ще ни каже каквото има да ни казва. А вие имате да ни кажете за една интересна комбинация. Какво може да свързва гвардейски оркестър, филхармония, също така разбрах, и болница? Това е изкуство и медицина. Това е още от древността. Един от най-големите комплекси в древността е в Епидавра, в Гърция. Епидавра има, освен болница, има театър, има място за концерти, а и освен всичкото има и стадион. Тоест, този комплекс още от древността. Те са кадри заснети преди минути. Ликува всичко. И идеята по принцип, особено за симфоничния оркестър, още Чирков го направи преди 25 години. А при нас генерал Йовчо Шлопалов започна да прави петъчни матинета. На всеки етаж в болницата една спокойна, тиха музика, която ликува. Между другото има и такава част от медицината, музикотерапия. И вие въобще не пренебрегвате, както е видно. Но между другото хората много добре го възприемат, а освен това от квартала идват хора, сядат, слушат, коментират. Разбрахме, че другата седмица симфоничен оркестър ще прави своето изпълнение на територията на ВМА. Изкушена съм от това, че сте в студиото да дадете вашия коментар като човек, който наблюдава общественик и чиято дума се чува и слуша за събитията и на площада, и в парламента. Имате предвид самите протести ли? Вижте, в крайна сметка това са нашите деца. Повечето са млади хора. Дали са добри, дали са лоши, това е друг въпрос. Но това са нашите деца. Ние, ако не си даваме сметка те какво искат, може да не сме съгласни с много от нещата, но това са децата ни. Такива сме ги създали, такива сме ги научили, но ако направя един паралел, 1968 година събитията във Франция, студентски събития, които започнаха като протест против лошата образователна система и разбира се разшириха. Какво направи Де Гол? Това така винаги ме е впечатлявало. Де Гол, който беше абсолютно против протестите. Той каза, те искат свобода, аз искам диктатура, но веднага гласува в Министерския съвет на Франция пари да се дават сандвичи, кафета и вода на това самите протестиращи, защото той каза така, ние не можем да ги оставим. Това са нашите деца. Наистина. И този начин на реакция ми се иска и ние да го направим. А иначе моята грижа е някой да не пострада. Някой да не получи нещо, което е тежко на самия протест. Ние досега през болницата са минали някъде около 100 протестиращи. И полицаи, разбира се. Но полицаи имаше само последния път в екстремалните събития, които бяха преди няколко дена, докато обикновено са за леки неща. Охапвания, уртикари... Кой кого охапа? Не, от насекоми, не говоря за това. От насекоми имаше и от кучи охапан. Също така някои хора дигат кръвно, имат хронични заболявания. Тоест, нашата грижа е по-скоро в тая насока. Някой да... Чакате ли от тези хора, които гледаме в момента на живо от Народното събрание, да променят нещо в системата, в която вие работите? Разбира се. Най-основният момент
в промените в системата са... Всички ги знаят. И няма разлика между политическите сили. Нито дали министъра ще бъде от ГЕРБ, от БСП, има нюанси. Като ги знаят, защо не ги решават? Именно това е проблема, защото самото общество не прави всичко възможно да накара политиците те да ги решат. Ето, например, ако ние имаме, не само ние, всяка страна има достатъчно неща в здравеопазването, които трябва да оправят. Но не може да се мисли за здравеопазването като за обслужваща сфера. За здравеопазването се мисли като сектор с бомба с закъснител. Освен за енергетиката и здравеопазването, това бяха двете сфери, посочени от самия Орешарски като зоните, които будат най-сериозна тревога. Какво може според вас и какво трябва да се направи? Хората, които работят в здравеопазването, лекари, сестри и са отговорни хора. Самата професия ги е научила да бъдат такива, и сега, за да влезеш в медицина, все пак трябва да си малко над средното ниво като интелект и памет, което е много важно. Там няма да настъпи провал поради вина на хората, които работят, а от чисто финансов и организационен момент. Какво мислите за идеята, всъщност прокламирана днес от страниците на вестниците, твърди се, че идея, не съм го чула с ушите си, на здравния министър, съдия-изпълнител да се занимава с онези, които не плащат здравните си вноски? А те са 1 200 000. А те са много. Аз мисля, че не са толкова много 1 200 000, по-скоро са около 800 000, защото една част от тези хора са в чужбина. Тоест, ето, например, скоро имаше едно интервю с българи, които работят в Испания. Което пак е голямо число на фона на здравноосигурените в България. Но ето, искам само да ви дам този пример, че го питат, защо ви оставате в Испания? В момента заплатите в Испания не са по-високи, отколкото в България, поради кризата. Той каза, оставам само заради добрата система на здравеопазване. Испания не е най-добрият пример, но той остава, защото казва, тук винаги ми дават спешна помощ, винаги всичко ми е безплатно. Защо? Тук. Не е точно така. Организация. Не е даже въпросът до това. Но ето, представете си най-елементарното. Съществуват в момента 440 болници. Чудесно е. Само ако има кой да ги финансира. Непрекъснато възникват ниши в здравеопазването, които са високо платени. Но те са 1-2% от самото здравеопазване. А като цяло няма промени. Всеки трябва, в крайна сметка, трябва да има смелостта да бръкне в раната. Трябва ли да има наказание за хората, които не си плащат здравните вноски? Наказание, думата е силна. Не наказание, но трябва да има санкции. Задължително. Значи няма страна в света, където да няма санкции. Какви са санкциите в... Икономически и... държава, която бихте ни дали за пример? Виена. В случая Австрия. Една добра социална държава. В Австрия, като отиваш да си взимаш документ, да кажем, книжка за шофьор. Отиваш да си взимаш книжка, ти казва, чакайте, а вие платили ли сте здравната и пенсионната? Значи, това са двете неща, които са. Ако не си ги платил, не можеш да си получиш книжката. Отивате да вадите съдебно. Нали, от съда. Казвате, имате ли документ? Така, т.е. всеки достъп, нали, който е до държавата, и не само до държавата, до всички организации, които са обществени организации, е именно тази карта, която е като личната карта, така наречената осигурителна карта, Приложимо ли е тук? Само, че в Щатите, например, това е практика. Имаше такава идея по време на предишното управление на ГЕРБ. Сещам се, че виждам, мисля, че това е и Дариткова, която на здравната каса, която и беше ангажирана с промените в здравната система. Имаше такава идея за санкции, не толкова наказание, но всички се отказаха от нея. Значи, защото към нея нали, прибавиха няколко неща, за да една идея да я направиш неработеща, ти нали, прибавиш към нея нещо, което, да кажем, прибавиха, че не можеш да излезеш в чужбина. Прибавиха, че не можеш да гласуваш. И така нататък. Тоест, прибавянето на прекалено много условия усложнява системата и я прави смешна. Както
Има един такъв типичен пример. Даниел Дефо, когато в Англия настъпва глада заради овцете, и възниква въпроса какво да правим с изоставените деца. Така да ги изяждаме. Тоест, докарвайки една идея до абсурд, ти я провалиш.